Състезание с колички. Виктор, давай, тати! Тук сме в един нов голям закрит плейграунд, тъй като е доста хладно навън днес. И за това сме на закрито. Там е детския кът. Тук има още доста неща навътре, както не може да се види. Да съсредоточим сега вниманието си върху основните състезатели. Виктор Григоров срещу останалите деца. Ставаме свидетели на една драматична развръзка, когато нахуха жени на терена. Вики, внимавай, тати! Но Виктор не зачита женските играчи и директно ги гази. Добре поне, че не ги блъска с количката след това. Добри завои взима. И така.